държите още в началото на 4 метра, доколкото може. Какво друго да направиш? Да нямаш танкове. Разбираш ли как от това ги много Какво? Махайте се! Махайте се! Блока, защо не излезе от 300 човека, ако излезе човек? Аз съм на 55. Блока мога да направи луди отгоре след тази дома. Да, смятам на колко години. Да ни записвам. Падна клода. Това са дървета, аз съм на 55 години, това са дървета, минимум 100 години, които може да има някой проблем, да го махнат, примерно, или да го урежат, но не да ги отрежат. Значи къде ще минавам аз от работа, да се връщам и тази жена с количката, къде ще минават по сянка, къде? Като парка е хубаво, ама пече, нали? Няма чак толкова сенчести алеи. Къде? Ще кажете ли ви някакви години? Какво да ви кажа, аз съм на 32 години, израснал съм в този парк, първите си колелета съм карал тук, направо съм в див ужас в момента от цялото нещо, което се случва. Напълно сме съгласни, да, ако има нещо компрометирано, окей, изражете го, поправете го, отстранете го, ама не дейте да унищожавате София. 8 години пътувам с градския транспорт по един и същи маршрут. От Спаси София излизат и казват господина, мисля, че се казваше Зографски. Излиза и казва, градският транспорт закъснява. Окей, къде са данните? Къде са протоколите? Къде са пътните листове? Аз казвам... Сега почва да запише и няколко думи от вас. Всичките тези на властта паднаха. Тук няма задръстване, няма нужда от 6 ленти, няма нужда да режат дърветата. Канализацията е на друго място. Смениха си версиите няколко пъти, вече никой не ми вярва. Те самите Мога ли само нещо да допълня за градския транспорт? Окей. И ще направим милиони. Искаме дървета, искаме асфалт! Искаме дървета, искаме асфалт! Дай на нея. В момента се намирам на улица Балчанска, където са дърветата, за които беше Искаме дървета, искаме асфалт! Искаме дървета, искаме асфалт! Искаме дървета, искаме асфалт! сега ще дойде Жана. Искаме асфалт! Искаме дървета, искаме асфалт! Искаме дървета, искаме асфалт! Искаме дървета, искаме асфалт! Искаме дървета, Ще стане, ще ги направим на... Не мога да това се видим. В апартамента на жената влезли глупак. Убийци! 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 Искаме дървета, не искаме асфалт! Искаме дървета, не искаме асфалт! Искаме дървета, не искаме асфалт! Искаме дървета, не
Леко, леко, леко! Давай, давай! Леко, леко! Комунистите родина нали? За чест и слава на дядо Терзийски. Ние си го избрахме държа. Софиянци си нагласиха Терзийски и ние. Терзиев бе. Терзиев бе. Няма да влезете до есента. Бе! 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 Бе!